Не заспиваш дълго време. Не можеш да изгониш натрапчивите мисли от главата си. Ето една проста техника, която намалява умствения шум преди сън. Няма дишане, няма отпускане на тялото, няма сложни стъпки. Всичко се случва в ума и е много по-лесно, отколкото си мислиш. Първо, забележи мисълта, която те тормози и не изчезва. Не я анализирай и не я гони. Само я намери. Просто кажи на ум: ето я. Второ, представи си, че тази мисъл влиза в малка прозрачна капсула. Не е важно как изглежда. Не е нужно да е цветна или детайлна. Важно е само да е отделена от теб. Мисълта е вътре. Ти си отвън. Трето, сега си представи, че тази капсула е подвижна, но ти спираш нейното движение. Тя остава напълно неподвижна и в момента, в който спре, умът спира да я върти. Когато мисълта не се движи, напрежението изчезва. Четвърто, постави капсулата извън теб. Просто я остави да стои като предмет, който вече няма работа в главата ти. Ако се появи и друга мисъл, направи същото. Постави я в капсула. Спри движението и остави капсулата настрани. Продължи с 2 или 3 мисли. След няколко капсули умът става по-тих. Мислите вече са отделени, подредени и оставени в покой. Те са там, но не в теб. Не те стресират, не те напрягат. Умът е подреден и спокоен. Това е твоята мозъчна дезинфекция. Лесна, проста, ефективна и напълно достатъчна, за да подготви ума за сън. Благодаря ти, че беше тук. Ум без шум.